Уважаеми гости, състезатели и приятели на Ушу, добре дошли на всички на национално първенство по кунг-фу и уинчун в Пловдив. От името на домакините спортен клуб Ушу Пловдив имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли в зала сила. Сега позволете ми да дам думата на господин Стефан Колев, председател на Българската федерация по Ушу, за откриване на състезанието. Уважаеми приятели, добър вечер. За мен е удоволствие да приветствам всички състезатели, треньори, родители, приятели и симпатизанти на националното първенство по кунг-фу и уинчун в този така гостоприемен град Пловдив, европейската столица на културата за 2019 година. Няма друг спорт по света, така занимателен и привличащ днешните младежки по ушу. Със своята динамика, със своите смайващи оръжия, със своята дисциплина и сила, това изкуство често влиза в нашите домове от малкия екран. Страната ни благодари на неуморните усилия на треньори и състезатели, спортът печели все повече привърженици. Ценя високо положения от тях труд в тежките тренировки, за да може българския хим да се чува на все повече международни състезания. Получихме ценен опит през годините. Благодаря на всички членове на Българска федерация по ушу, които неуморно работят за ушу. Скъпи приятели, пътешествието продължава. Откривам републиканското първенство по кунг-фу и уинчун. Нека то се проведе в дух на феерплей и уважение. Всеки двубой да е стъпка към усъвършенстването ни. Да завършим състезанието с по-висок дух, независимо дали сме загубили или спечелили. Нека най-добрите победят. Уважаеми приятели, искам да съобщя на всички, че за 2018 година Световната федерация по ушу призна Българска федерация по ушу за най-бързо развиващата се федерация по света по показатели инвестиции в спорта, организация на състезания и спечелени медали на Световно първенство. Всичко това е благодарение на всеки един от вас, който е в тази зала. Благодаря много. Благодаря за прекрасните думи, господин Стефан Колев, председател на Българската федерация по ушу. А сега давам думата на господин Станислав Багалев, ръководител на спортен клуб Ушу Пловдив, за приветствени слова. Здравейте на всички! Аз съм много горд, че такова едно републиканско и национално състезание се случва в Пловдив. Това е един много древен, много мъдър град. И китайските планинства са носители точно на тази древност и на тази мъдрост. Защото те подменят човека и му дават хармония, баланс, тренират тялото, тренират духа, концентрират енергията. Това е едно уникално пътешествие. Затова ние казваме, че дал пътят започва с първата стъпка. За нас е много важно да покажем на всички, както виждате, от най-малките до най-големите, тренират и вървят по този път. Защото това е път на хармония, път на баланс, път на развитие. Много ви благодаря, че дойдохте, уважихте ни. Много благодаря на всички състезатели от цялата страна, които дойдоха и уважиха това състезание. Надявам се, че от тук нататък ще се виждаме все по-често и успех на всички. Благодаря! От името на съдиите клетва ще положи Мирослава Димова. Съдия се събрали. От името на
на всички съдии и официални лица се заклевам, че ще реферирам това състезание с пълна безпристрастност, уважавайки и спазвайки правилата. Ние ще положим усилия за насърчаване на истинския дух на спортменство, чрез професионален подход към нашите отговорности и справедливостта на решенията и действията си. От името на състезателите, клетва ще положи Иван Динев. От името на всички състезатели се заклевам, че ще участвам в това състезание, уважавайки и спазвайки правилата, по които се провежда, отдавайки се изцяло на спорт, без допинг и забранени медикаменти. В истинския дух на спортменството, за славата на спорта и честта на нашите отбори. Уважаеми гости, сега е моментът да благодарим за подкрепата на община Пловдив. Да чуем вашите аплодисменти. Китайски културен институт. Мост между културата и изкуството на Китай. България. ТНТ. Търговия с електроматериали. Баванти Молоте. Производител на хранителни добавки и уедовита. Малтай. Най-известното китайско байджо. Абонент. Тимбилинги и обучителни събития. SD Design – цялостно решение за дизайн и реклама. Следи Bar & Dinner – заведение за храни и напитки. Също така благодарим на нашите медийни партньори, това са Вестник Марица, Пловдив 24 и Пловдивски новини. Желая успех на всички състезатели, нека се представят по най-достойният начин и най-добрите да победят. А сега, уважаеми гости, уважаеми състезатели, ще пристъпим към демонстрационната част на нашето събитие. Моля състезателите и участниците на демонстрацията да седнат около килима. Китайски бойни изкуства, популярно наричани кунг-фу и още известни като Wushu са съвкупност от бойни стилове, развили се през последните 4000 години в Китай. Китайските бойни изкуства съдържат в себе си идеята за връзката на човека с енергията на природата, развиване на тялото, реакциите, динамика на атака и защита, както и подобряване на здраве. Терминът Wushu на китайски буквално означава бойно изкуство. Формулиране от две думи. У, имащ значението на воен или военен, и Шу, което се превежда като умение или метод. Wushu се използва и като официално название на китайското бойно изкуство в Китай и по целия свят. Терминът кунг-фу се състои от кунг, означаващо постижение, и от фу, интензивен. Това е всяко индивидуално постижение, достигнато посредством полагане на целенасочени усилия и следствие на многогодишен и упорит труд. Съгласно легендите, китайските бойни изкуства възникват по време на полумистичната династия Ся. Преди повече от 4000 години. Смята се, че първите бойни системи в Китай са въведени от жълтия император Хуан Ди. Китайските бойни изкуства имат основни направления, вътрешни и външни. Стилове, които се фокусират върху използването на чи и меките и плавни движения, принадлежат към семейството на вътрешните стилове нейця. Тези, които се концентрират върху работата на бързите и резките, принадлежат към семейството на външните стилове Уайцзя. Външните стилове на китайските бойни изкуства произлизат от стиловете на Буддийския манастир Шаолин в Китай. В
тях се набляга на бързи и рязки движения, скокове, удари и боравене с различни оръжия. Вътрешните стилове на китайските бойни изкуства са с плавни и динамични движения, като наблягат на вътрешната концентрация и развитие на вътрешната енергия чи. И трите основни стила – тай цзи цюен, фагуа чан и син и цюен – водят началото си от даоистските манастири в Китай. Започваме демонстрацията с Ушу Мотив. Вашето внимание – Тихомир Тодоров, личен ученик на гранд-майстор Ян Цюн, ще демонстрира с ученици есенциалната традиционна форма на тай цзи цюен. Thank you.
Следва демонстрация на клуб Wushu Пловдив. Ян Ай Чи. Официално европейски шампионски титли, без официално европейски шампионски и много.
създаден от президент и главен тренер на спортен клуб Калабрия е Майкъл Лелжева. Четвърти главен приказан официален европейски шампион. В Калабрия се изучават и практикуват спортно състезателни и традиционни стилове от ушу, кунг-фу и тай-цзи. Изучава се изкуството на меч, тояга, сабя, копие, къса тояга, ветрило и друг. Болнични философски принципи, няма медал, който е по-важен от човека. Властелин на света е не този, който победи другите, а този, който победи себе си. Който познава, уважава и усъвършенства себе си, за да служи на доброто.